С посвета у нас в 7 сутринта. Продължава негативната тенденция на увеличаване на броя на заразените с COVID-19 в страната. 819 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 5898 PCR теста. Това означава, че близо 14% от изследваните са заразени. Общо 1380 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 67 в интензивни отделения. Излекувани са 350 души, 6 души са починали през последното денонощие. Активните случаи са близо 9200. Най-много заразени отново са в София 265, следва Пловдив с 95. Днес на редовния брифинг на Националния оперативен щаб се очаква обобщена информация за ситуацията с разпространението на заразата у нас. Можете да го проследите на сайта ни banetenews.bg от 10 часа. В Търговище затягат мерките срещу заразата от днес. С заповед на кмета се преустановяват посещенията в пенсионерските клубове на територията на общината до края на месец ноември. Изчаква се становището на Регионалната здравна инспекция за преминаването на общинските училища към обучение в електронна среда. Заради увеличения брой на случаите през последните дни, област Търговище попада в така наречената червена зона. Това означава, че заразените с коронавирус в последните 14 дни са над 120 на 100 000 души население. Кметът доктор Дарин Димитров апелира гражданите да ограничат контактите си за период от поне 10 дни, да не се посещават увеселителни заведения и мероприятия на закрито. В Народното събрание депутатите се очаква да обсъдят днес искането за оставката на председателя на парламента. БСП и ДПС внесоха искането с 97 гласа. Според опозицията, Караянчева не успява да доведе премиера Бойко Борисов на парламентарен контрол. Непознаване на Конституцията и незачитане принципа на прозрачност в работата на Народното събрание са част от другите мотиви на БСП. От ДПС напомниха, че още преди месец са започнали консултации с други парламентарни групи за оставката на Караянчева. ГЕРБ и Обединените патриоти имат 116 депутати, БСП и ДПС 97, Воля запазиха мълчание, независимите са 15. Вечерен час в Париж и още 8 френски града. Мярката влиза в сила от събота, 17 октомври. От същата дата се възобновява действието на извънредното здравно положение във Франция. Тези ограничения ще се прилагат в продължение на поне 4 седмици. Те бяха обявени по време на телевизионно интервю на президента Еманюел Макрон. Той обясни, че мерките се налагат заради влошаване на ситуацията с COVID-19 в цялата страна. При неспазване на вечерния час ще се налага глоба от 135 евро. Взехме решение за налагането на вечерен час. Мярката ще се прилага в Париж, където вирусът се разпространява много активно, както и в още няколко големи градове. В още 8 града. Германия регистрира рекордните повече от 6600 нови случая на COVID-19 за денонощие. Така броят на заразените от началото на пандемията вече е над 340 000. Германските провинции затягат мерките срещу разпространението на коронавируса. При нарастване на случаите ще се препоръчва носенето на маска на обществени места, не само в обществения транспорт и магазините, където те са задължителни. Частните събирания ще бъдат ограничавани до 10 души. Канцлерът Ангела Меркел обаче е на мнение, че са необходими още по-строги мерки, защото германската икономика няма да може да издържи ново затваряне, както се случи през пролетта. Това, което касае нашето здраве, се отнася и за икономиката ни. От икономическа гледна точка не можем да си позволим последиците от втора вълна. Трябва да направим всичко по силите си да овладеем инфекциите и броя на заразените да падне. Лидерите на държавите от Европейския съюз ще обсъждат днес и утре в Брюксел въпроси, свързани с Брекзит, зелената сделка и пандемията от COVID-19. Премиерът Бойко Борисов също ще участва в срещата. Въпреки влошената епидемична обстановка в Белгия, европейските лидери ще се срещнат наживо. Срещата на върха започва този следобед с разговори за Брекзит. В дневния ред ще бъдат и климатичните цели на Европейската комисия, свързани с най-малко 55% намаляване на вредните емисии до 2030 година.
година. Утре европейските лидери ще обсъдят ситуацията и координацията на европейско ниво в борбата с овладяването на пандемията от коронавирус. Още актуална и проверена информация може да намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение.